Насилника е бивша жертва. Никой не се ражда насилник. И тази садистична и мазохистична агресия са, за съжаление, преобладаващи в ежедневието. Защото истинската агресия, а, ще дам пример, тя звучи така. Ако Хикс е направил нещо, което ме е подразнило, да му каже, ей, заболяме от тия твои думи, например, но понеже са ми изключително важни да на тебе, за това го казвам. Ето това е единствената агресия. Тя е с любов, тя е с добро. При нея никога не говорим за другия, говорим на другия. Една буква е разликата, но са светлини години. Аз говоря за себе си, аз казвам, аз поемам отговорността да кажа, че ме е заболяло. Друг може да не се е наранил. А след това утвърждавам личността, отхвърлям конкретно не думите му, но утвърждавам цялата личност и казвам, ей, ти си ми важен и аз затова ти го казвам. Докато вече насилието е глупак, идиот, никога не се съобразяваш, винаги говориш, да. Има ли, винаги, има ли, никога, има ли етикети, това вече е насилие. Оттам другия ще страда, боли го и той ще трябва да се защити да ми върне и до безкрайности на мен, аз на теб.